Миниатюра в защита Филидор. Ето и стартът на партията в защита Филидор. Е4, Е5, кон F3, D6, D4, офицер G4, D по E, офицер по F3, за да си спаси пешката, даун по F3, пешка взема E5, офицер C4, нападение над F7, свързан с детския мат, който вече сме гледали, кон F6, даун B3, двойна атака, дама E7, кон C3, продължаваме развитието, офицер G5, със всеки ход развиваме нова и нова фигура, надграждаме B5. Черните решават да не следват дебютни принципи и да играят малко по-активно. Да, но това коства здравето на техния цар. Бум! Кон по B5. Време за решаващи действия. С по B5, офицер по B5, кон по D7, дълго рокадо, край, всички бели фигури са развити. Тук имаме свръзка, тук имаме свръзка, тук имаме още напрежение. Топ D8. Топ по D7. Експлозия. Топ по D7. Защо белите си позволяват това? Защото имат още един топ, който могат да вкарат в игра, за разлика от черните и тези всички фигури, които стоят на царския фланг неразвити. Дама E6, офицер по D7, кон по D7 и следва мат в два хода. Дама B8, жертваме отново нашата най-силна фигура, за да дадем мат. Топ D8, бум, мат. Надявам се да харесахте партията. Не пропускайте да харесате и канала. Благодаря ви!